Партньорството е задължително условие за кандидатстване по двете процедури. Партньори могат да бъдат общини, училища, неправителствени организации в обществена полза и съответно детски градини или общински училища с подготвителни групи по втората процедура. Това информират от ОИЦ. Общия бюджет на първата процедура е 25 милиона лева, като минималният размер на безвъзмезната финансова помощ за едно проектно предложение е 100 хиляди лева, а максималният – 1 милион лева. Процедурата е с два срока за подаване на проекти – 30 ноември – и 29 април 2016. Втората отворена процедура е с общ бюджет 10 милиона лева, като по нея може да се кандидатства за сумата от 50 хиляди лева до 500 хиляди лева, а крайният срок за представяне на проектните предложения е 30 ноември тази година. И по двете процедури проектните предложения следва да бъдат подарени само по електронен път с квалифициран електронен подпис.